Кой трактор да изберем за прибиране на реколтата и тежките обработки? Има ли трактор, който еднакво тегли тежко натоварени ремаркета при жътва и тежки почвообработки? Именно тук се открояват предимствата на Т-150 с чупеща рама, по-голямо междуосие и камбина комфорт. При трактори с чупеща рама и по-голямо междуосие натоварванията се поемат по различен начин. Колета следват терена, намаляват вибрациите, движението е по-плавно. Трактора не подскача, дусенето е значително по-малко, осигурява комфорта и здравето на оператора. Стабилността е отлична, по-голяма е теглителната сила. Тези предимства се усещат още при жътвата. Когато теглите ремаркета с зърно, стабилността и комфортът не са просто удобства. Те означават по-малко умора и по-висока производителност през целия ден. Но предимствата на Т-150 се проявяват най-силно, когато започнат тежките обработки. Дълбок оран, тежки култиватори и брани. Тогава на преден план излизат предимствата на конструкцията и отличното сцепление на четирите колела с терена. Резултатът е ефективно предаване на мощността към почвата и по-нисък разход на гориво. По-малко буксуване, по-ниска себестойност на обработката. Затова и днес модернизираният Т-150 е предпочитан избор за много стопанства. Защото съчетава комфорт на транспортните дейности, висока производителност при тежките обработки и икономична работа, трактор, който носи резултат за стопанството.